Веска! Саид! Мога да повярвам. Изненадваш ме. И ти мен, какво правиш тук? Малко по работа. А ти? Аз съм от Свиленград. Сега съм на разкопки тук. Това е на граница. Каква красота. Нали? Откътнаха ми колата. Ще мога да те помоля нещо. Да? Половината пари. Не нося всичките пари. С горива, с контрабанда. Аз имам дребни работи с него. Абе, пари като има, българин е готов на всичко. Там, където свършва закона, започва Свиленград. До моите уши достигна слух, че се занимавате с някакива дребни далавери за горива. Тогава ще я приключи и двамата. Виждал ли си се? Изчезвам. Сигурна ли си, че искаш да навлезеш в тея? Те новата мафия. Всичко има цена, момиче.